Здравейте! Днес ще правим определена тренировка за горна част. Ще оставя цялата тренировка в описанието на клипчето. Вижте, ако ви интересува. И започваме! Първото упражнение са стандартни лицеви опори. По 45 секунди правите всяко упражнение. Ще ви давам съвети тук. Съвета ми е да пускате максимално додолу, без половинки. И когато се вдигнете, натискате и стягате гърдите. И така 45 секунди. Няма да ви правя, само ще ви кажа какви са упражненията, но формата е по-важна, отколкото секундите. Формата и начина на изпълнение. Стандартни лицеви опори. Додолу и стягате гърдите. Стягате. Когато избутваме, стягаме гърдите, защото така ще има по-добър резултат, когато изчистите или в момента сте чисти, трябва да стягаме мускула и да го разтягаме максимално, без половинки. 45 секунди лицеви опори, след което между всяко упражнение почивате между 10 и 20 секунди. Както казах, ще оставим тренировките в описанието от тук нататък, гледайте ги там. Започваме с лицеви опори за рамо. Стъпвате някъде на високо, вдигате краката и започваме. Отново 45 секунди. Пускате максимално додолу, главата почти да опира, без да я пускате естествено. И горе стягате раменете. Вижте, като ги стегна, какво се случва. Личи си, че стягаме самия мускул и се фокусираме върху него. 45 секунди тези лицеви опори. За сега сме обхванали гърдите, рамото, грубо казано, защото при лицевите опори включваме и други мускулни групи. След което, да не забравяме кръста. Суперменс. Повдигаме ръцете и краката и стягаме кръста. Пускаме наравно с земята. Аз не пускам ръцете на земята, нито краката. Стягам пак. Задържате 2 секунди, задължително. Пускате. Задържате. Отново 45 секунди. Почивате между 10 и 20 секунди между самите упражнения. Ако ви е интересно, мога да правя целите тренировки с определени повторения секунди и вие да ги правите с мен, докато гледате клипче. Пишете в коментарите дали имате интерес да правя такива видеа, а не само да показвам упражненията и да давам съвети. Тренировки, които като гледате клипчето, да следвате тренировката и да я правите с мен. Така, след това продължаваме със следното упражнение. Лицева опора от планк, стоим на планк и се повдигаме. Лицева опора, отново 45 секунди, падаме на планк, повдигаме се. Лицева опора, падаме на планк, постоянно стегнат корем, кръста. Кръста стегнат, корема стегнат. Повдигаме се, лицева опора, така 45 секунди, след което лицеви опори на страни, ще ги покажа така, най-вероятно няма да се виждам в цял ръст, но ще видите за какво става на въпрос. Лицева опора на страни, надясно, наляво, все едно правя с едната ръка, надясно, наляво. Краката може да не ги събирате, да ги разширите, за да имате по-голяма опора, когато се кривите на различните страни. Това е отново 45 секунди. Почивайте 10-20 секунди. Не е страшно да почивате и повече, зависи на какво ниво сте. И упражненията по 45 секунди. Ако ви правите по-малко, не е страшно. С течение на времето може да вдигате секундите. Ако ви изглеждат, че не ви натоварват, че искате да дадете повече от себе си, не е задължително, като съм казал 45 или който и да следвате, казвам ви е две повторения, вие правите две. Не, всеки си дава повече от себе си, като иска. Не е нужно да правите точно всичко както трябва. Сега следващото упражнение е само статичен планк. Задържаме 45 секунди.
Нали знаете какви са правилата? Изцяло да сме прави, корема е стегнат, не е много вдигнат задник, стегнат корем надолу, гърба и раменете натискаме, неутрална позиция на врата и задържаме така. И издишаме максимално, стягаме корема и така държим 45 секунди. След което преминаваме на странични за корем. Това го правихме и в тренировката за корем, която качих миналата седмица. Отново докосвате глезените, издишаме 45 секунди. Това натоварва много страничните, доволен съм. Първите няколко месеца, още преди 5 години, преди да започна да тренирам, както ви казах в предишния клип, съм правил упражнения за корем, лицеви опори и така доста влязох във форма, особено силните мускулни групи като гърдите, гърба, правих тези лицеви опори, тези коремни преси, така че сигурно ще ви помогна. Така. И сега сме на коремни преси, така завършва тренировката за горна част при свити крака. И тук вдигаме тялото само до тук и стягаме корема. Не повече, пускаме до стягаме корема. Много е важно да издишате, така съкръщавате корема максимално. Ако си дърпате много главата, това е грешно, може да ви боли отзад гръбначния стълб или кръста. Затова слагайте ръцете отпред и така лишавате от това да се дърпате и да си помагате на последните повторения, когато ви е трудно. В началото повторенията може да са по-малки, по-малко, но с течение на времето се вдигат. Няма значение, всеки започва от различен етап. По-добре да направиш едно повторение отколкото нула, както се казва. Това е накратко тренировката за горна част. Повтаряте това между 3 и 5 кръга. Напишете в коментарите какво искате да снимам в следващия клип, каква тренировка. Харесайте, споделете с приятел в нужда. Тренировката я оставя в коментарите, както и линк към страницата на мърча ми. Вижте го, вижте какво означава логото и тениските и какво искам да развия собствения си фитнес бранд. Върху каква идея искам да го развивам. Ако искате да си поръчате тениска, влезте в страницата, пишете ми там. Ще се видим в следващ клип. Благодаря.